Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли отново в Таро Магия. Благодаря ви, че отново сте тук с мен и че отново сте избрали да гледате това видео. Разбира се, надявам се то да бъде полезно за вас, интересно. Доколкото това, разбира се, е възможно. Степента при някой от вас може да бъде плашещо малка, при други, разбира се, шансовете са по-големи. Знаете, четенето тук е от общ характер и няма как да резонира за всеки в еднаква степен. Така или иначе, преди да започна, искам да благодаря за нещата, които ми пишете. Много от вас, особено напоследък, изключително много ме трогвате. Благодаря ви, мили хора, за прекрасната енергия, която изпращате към мен. Тя ще се връща към вас в пъти повече. Бъдете живи и здрави! И днес ми се иска да видим каква промяна във вашите отношения предстои, но ще направим варианти. Все пак иска ми се да бъде малко по-всеобхватно, затова ще направим варианти, за да може да се конкретизира енергията. Иска ми се да видим каква промяна предстои във вашите отношения, по какъв начин ще се изменят те. Ако искате, сложете си някакъв период, който е адекватен за вас. Разбира се, ако не сте се виждали, не сте се чували от 5 години насам, мисля, че няма смисъл да тук да очаквам някаква промяна, въпреки че съм виждала и чудеса да се случват, но все пак загадайте си някакъв период и сега ще изтеглим вариантите и да видим каква промяна предстои във вашите отношения. Каква промяна предстои във вашите отношения. Нека да е близко бъдеще, нека да не надвишаваме все пак, да речем, 3 месеца. За да не измучваме картите и да не навлизаме до голяма степен в научната фантастика. Хубаво е всичко да правим осъзнато и с мярка. Промяна в отношенията. Първи вариант. Промяна в отношенията. Каква промяна предстои във вашите отношения? Първи вариант. Вариант номер 2. Втори вариант. Каква промяна предстои? Какво можете да очаквате да се промени тук? Втори вариант. Може, разбира се, да гледате и трите варианта. Би било удачно. Няма значение дали сте разделени, дали сте заедно. Тук това ще е без значение в случая. Каква промяна предстои във вашите взаимоотношения? За избралите вариант номер 2. Така малко рошави, непослушни и все пак приятно небрежни. И наближаваме към трети вариант и да видим какво предстои тук. Каква е промяната, която може да очаквате? За избралите вариант номер 3. Ще си помагам с карти допълнително, ако е необходимо и ако има нещо, което, разбира се, не мога да разчита или нещо, в което не мога достатъчно добре да се ориентирам. Това е и трети вариант.
Може да си изберете сега вариант. Помислете си. Докато аз пия водичка. Хубаво нещо е водата, помага много за бързи растеж на косата, нашата връзка с космоса. Готови ли сте? Разбира се, сигурно сте готови, затова аз ще започна с първи вариант и ще видим какви промени предстоят тук в вашите взаимоотношения. Тук предстои нещо много интересно, нещо, което ще ви изненада, нещо, което ще ви очуди, нещо буквално за което не сте се надявали. Най-вероятно, ако това са отношения, които вече имате, отношения върху които вече е работено, отношения върху които имало е всичко, и любов, и ревност, и страст, и притулени часове. Смятам, че ако са отношения, които са прекъснати, и отношения, в които е сложена граница, тук е поставена някаква граница, най-вероятно сте се разбрали по какъв начин ще протичат от тук нататък вашите взаимоотношения. Те дори може рязко да са прекъснати, между другото. За някой от вас, разбира се. Промяната, която тук предстои, е новото начало. Най-вероятно по някакъв начин ще се опитате отново да изградите някаква взаимовръзка между себе си, въпреки рисковете, които се крият тук. За вас се крие някакъв риск, от нещо се страхувате. Страхувате се да се впуснете, вероятно, в тези взаимоотношения отново, защото се страхувате, че е възможно да бъдете отново погълнати от дълбочината на своите чувства. Те са наистина необятни, изключително много емоции изпитате вие тук като централен персонаж в това гледане. Вижда се колко много любов давате, колко много грижа сте давали за тези взаимоотношения. Ако това са отношения, които вече са или са били, след малко ще кажа евентуално за бъдещето, ако са бъдещи отношения. Но ако това са отношения, в които е имало всичко, имало е тук, смятам, че има абсолютно и ревност, имали сте и много избори, и вие, и партньорът ви. Тук човекът, който прозира в тази подредба за избралите първи вариант, е такъв човек, че когато реши да разбива стени, той може да го направи буквално дори с главата си. Човек, който не може да бъде спрян пред нищо, от него. Той винаги намира ключа, точния ключ за най-трудно заключените врати. Думите са с него, просто няма как да сбърка шифъра, няма как да сбърка кода. Това е един мъж, активен мъж, който буквално гори. Той гори, вероятно изгаря и от ревност в момента. Виждам, че в мислите на човека тук се въртят едни такива сценарии, в които вие вероятно сте обект на обожание от други партньори, от други хора. Човекът стои, пуши и размишлява, и в главата му се въртят едни страхоти, едни такива ситуации, в които той не може да преживее, че е възможно някой друг да ви иска повече, някой друг да ви обича повече. Определено смятам, че между вас ще се проведе един разговор. Разговорът може да се състои и по телефона, но може да се състои и на 4 очи. Едно завръщане, едно подновяване на тези взаимоотношения тук можем да наблюдаваме за избралите първи вариант. Това, което трябва да внимавате вие, е да държите баланс в своите емоции. Хубаво е каквото и да правите, каквото решите да правите, първо да премислите добре дали ще ви донесе покой, дали ще ви донесе състояние на баланс. Бъдете умерени. Тук призовават картите към вас. Бъдете неумерени най-вече към себе си, към сърцето си. Не дейте да влизате в някакви състояния, в които е възможно да загубите разума си, защото може би и до тук се е стигало. Буквално сте били като
омагьосани в тези взаимоотношения. Този мъж може би ви наблюдава от някъде, възможно е тук да има наблюдение, възможно е тук дори да наблюдава ваши снимки, където вижда в едно доста добро настроение или поне така се опитвате вие да се покажете, да се представите при някой от вас, особено тук за по-младичките, тези, които сте на по-млада възраст. Говорим и където вие може би сте по-активни в социалните мрежи. Ако пак сте сами в момента и нямате никого пред вас, наистина се отварят широко врати за едни нови взаимоотношения, за една нова връзка. Връзка, в която ще се потопите изцяло, връзка, в която ще има много комуникация. Тя може да започне също така чрез някъде, където се срещат много хора. Това в случая, разбира се, можем да го приспаднем към социалните мрежи. Определено мисля, че за тези от вас, които сте сами в момента, промяната, която предстои, най-вероятно ще дойде като някакви нови взаимоотношения, ще си имате вземане-даване тук с човек, който ще изберете измежду многото. Прекрасен, страстен, може би изключително огнена натура. Да, нови отношения ви очакват, в които сякаш ще откриете човек, който ще смятате за своя сродна душа, човек, с който ще бъдете като преплетени в едно цяло, две души просто ще бият в едно сърце. Нови отношения ви очакват. Тези от вас, които сте самотни или се чувствате така без партньор или отдавна сте без партньор, такава промяна предстои за вас. А пак тези от вас, които сте в отношения и те може би вървят трудно и те може би са така дори от разстояние, смятам, че ще се подновят. Ще се поднови комуникацията между вас и тя ще стане доста по-ясна. Тук ще се взимат бързи решения, комуникацията ще бъде доста по-ясна и може би ще бъде взето решение тук, ако си комуникирате от разстояние, може би решението, което ще бъде взето тук, ще бъде да има среща между вас или просто да направите един така, макар и плах при някой от вас, опит за събиране и за партньорство. Така че прекрасни карти ви се падат на вас. Тук виждам един мъж, който определено може да осветява вашите пътеки в тъмното. Определено на това може да се разчита. Той като че е бил част от някаква, може да е бил част дори от ваша компания, но за момент се е отделил, няма го в момента или е далече. Ще се приближи, така или иначе, отново ще навлезе в така дебрите на вашата душа и вие отново ще го приемете. Прекрасни карти, изпълнени с много надежда, много емоции и най-вече истина. Тук ще разберете истината за нещо, най-вероятно истината за тези отношения или човекът ще ви признае тук някаква своя истина, което до сега най-вероятно не е посмял да направи. Това е за избралите първи вариант. Благодаря ви, че бяхте с мен и че гледахте, и сега ще преминем към втори вариант и да видим какви промени предстоят тук за вас. Какви промени... Пардон, ще излезе обърната. Какви промени предстоят тук за вас в любовта. Тук определено ще говорим за хора, които са в друго партньорство и човекът е в друго партньорство и вие се намирате в друго партньорство и може би така имало е някаква комуникация между вас, една война, която обаче е изтляла, тя вече е приключила тази война и в момента се възстановявате. Това ще продължи за напред. Вашето възстановяване може би ще се опитвате така да махнете този човек от мислите си, от ума си. По-скоро тук ви предстои
един преход от състояние на пауза към предвиждане, към раздвижване на нещата, защото смятам, че вашия човек, за когото говорим тук, няма да остави нещата просто хей така да затихнат между вас, няма да остави нещата просто хей така, може би да се правите, че той не съществува или той да се прави, че вие не съществувате, защото няма да просто няма да може да стои дълго време далеч от вас. Човекът вижда се, че сте се наранили, че е имало трудности в тези взаимоотношения и имало е пропускане на възможности. При някой от вас раздяла, трудности в планирането на нещата, дори пропуски в тези планове, различия също така във вашите планове, но със сигурност смятам, че ще бъде сложен край на тази вечна борба, която вие водите един с друг. Вечна борба за надмощие, вечна борба за това кой как да си изиграе картите, кой как... Лошото при вас е, че може би от тук идва и нараняването. Лошото при вас тук е, че като че ли постоянно сте се опитвали да контролирате другия партньор. Им приключили ли са тук нещата? Приключило ли е с този контрол? Тук нищо не е приключило по обърнат свят. Отново ми се пада обърната карта. Обикновено приключваме нещо, обикновено учиме уроците си, но при обърнат свят нещата не са приключили. Промените, които предстоят тук е, че отново ще се върнете в изначална позиция, отново най-вероятно някакви взаимоотношения тук ще се подновят, отново ще има комуникация, отново, само секунда, искам да видя нещо. Така, къде ги оставих? Тук и тук. Има един човек, който не може да се съгласи с така създалите се обстоятелства между вас, най-вероятно вашия партньор. Към момента го виждам малко отдръпнат, може би уморен, може би да отбягва срещи, да отбягва някаква комуникация между вас. Може би се опитвате и двамата да останете в партньорствата, в които се намирате в момента и си казвате, добре, това е добре да приключи. Опитвате се определено да го приключите това нещо, но то не е приключило и няма да приключи, защото след този период на почивка, който виждам тук, определено вашия човек отново ще се задейства, той ще стане активен и вероятно ще вероятно ще поеме върху себе си някаква отговорност, която до сега не е поемал. Виждам, че промяната, която ще има тук, ще бъде именно такава. Да, всеки ще продължава да контролира себе си, своите собствени желания, но вие двамата ще успявате да постигате някакъв консенсус за нещо. Този човек полудява тук заради нещо, което не може да забрави във вас. Опитва се всячески, може би се опитва да избяга от емоциите си, може би се опитва да избяга от своите чувства, а пък ви наблюдава определено далече. Има поглед върху вас непрекъснато, непрестанно има поглед върху вас този човек. Вие може би така може би малко кокетно, може би малко суетно, правите всичко възможно, за да му дадете възможност той да се наслаждава на вашия прекрасен лик, което значи, че може би поствате някъде хубави снимки, където сте красива, с пуснати коси. И излъчвате красота. Просто от всякъде този човек е видял вече вашите снимки. Ако това е някакъв въпрос, който може би се мотае в вашата главичка, смятам, че този човек ще поеме отговорност за някакви свои действия в миналото. И макар, че в момента може би се опитва да избяга от вас, да ви забрави, той е дълбоко привързан.
дълбоко, ментално, мисловно, хайде да не е ментално, нека бъде мисловно, за вас. Вашите души просто са и в тъмното, и в светлото непрекъснато са заедно, независимо дали вие имате възможност да бъдете. Като съвсем така неглижирано картите тук ми нашепват, че между вас вероятно ще има моменти на близост. Това е промяната, която предстои. Промяната, на която може би се надявате и самите вие. Може дори да получите някакъв дар от човека, който ще ви разтопи и ще му се радвате много. И двамата преминали сте през труден период, може дори да сте боледували, може дори да не сте се чувствали добре, дори психически. Тук заради някакъв поставен край или може просто да сте се скарали с човека, да сте имали противоречия за нещо и двамата най-необмислено просто да сте хлопнали телефона, вече няма слушалки, телефоните вече нямат слушалки, както едно време, нали, не можеш да го треснеш, да треснеш слушалката, да я затвориш, но някоя врата тук е била хлопната, някоя връзка е била прекъсната, дали телекомуникационна или каквато идея. Но пред вас предстоят хубави дни, хубави моменти, възвръщане на комуникация, близост и някой от вас дори ви очаква обяснение в любов за избралите вариант номер 2. Благодаря ви, че бяхте с мен и че гледахте. И аз продължавам с тези варианти да видим какво предстои тук. Какво предстои? Виждаме изключително бурни емоции. Виждаме две сърца, които са събрани от една изключително голяма любов като златен прашец. Сякаш така някои от вас я усещат, може дори като медитирате именно така да я виждате тази любов. Жизнерадостна, златната и така желана за вас, изключително силна. Вижда се излекуване тук на едно сърце, двама души, които са свързани изключително много. Може тук също така да говорим за пламъци близнаци. Двама души, които страдат един за друг. Може също така любов от разстояние да има, като единия от партньорите да е сериозно обвързан и пътищата му да са изпълнени с доста голямо количество трудности и трънлив е неговия път до вас. Трънлив, невъзможен. Вие то се обичате, то се мразите. Отново се обичате и не можете да живеете един без друг. Много силен копнеж, много силно, изключително силно, безумно привличане тук между двама души виждаме, но вие сте майстори в това да прикривате емоциите си, майстори сте в това да се правите, че изобщо не се интересувате един от друг. Изключително силно енергии носите вие, мъжа, като качества, които притежава, като чаровност, като воля, като умения да прави буквално от нищо нещо. При вас също така две изключително мощни енергии виждаме тук, които просто няма как да избегнат спора. Между вас спорове, колкото искаш. Опитните таролози знаят как точно да се откриват именно тези неща, които не са показани чрез картите веднага, но те се виждат. Вечно си справяте вие един срещу друг, вечно имате нещо, което да предизвиква партньора и той към вас и вие към него. Но да знаете, че тази любов няма да остане просто така, тя няма да остане просто така недовършена. Аз смятам, че ситуация заредена с изключително много така силни възможности за развитие тук, да бъде призната отново една любов. За тези от вас, които вече са в отношения, защото повечето от вас тук си гледат на някои, с които са преминали трудни моменти, трудни емоции. Имало е тук много сериозна борба между ума, между сърцето. Грях ли е това? Не е ли грях? Изобщо как да продължим напред, като
Първо, тази любов може би е забранена при някой от вас и второ, тя е на разстояние. И изхождайки от тези сложни въпроси, възможно е да се опитвате вие с този човек наистина да не бъдете заедно, но вие сте толкова силно обвързани един към друг и толкова много мислите един за друг, че повярвайте ми, няма как тук нещата да останат просто хей така. Нещо ще трепне в сърцето ти нещо, както се казваше. И за мен ще преминеш реки, така и този човек тук заради вас ще премине реки. И ето, като казах, че ще премине реки, виждате ли как човека тук преминава през една река. Така си говорим ние с Таро. Възможности за дълбоко осъзнаване тук, за сътворяване отново на едно партньорство. Може вие да сте просто любовници. Може просто да сте любовници, може да сте хора, при които наистина тук е намесен е просто трети елемент. Няма как да избягаме от него с първа входяща. Но отново ще се преродят тези отношения, отново някой ще се завърне при други, въпреки че в момента сте си сърдити, в момента може би сте си обърнали гръб, не се чувате, не се виждате, няма развитие, нищо не се случва, нищо не се получава. Смятам обаче, тук мъжката енергия ще направи необходимото. Очаквайте едно обяснение в любов, очаквайте емоции, които ще ви хвърлят буквално от плач към сълзи. Отношения, които вие самите може би се опитвате да прекъснете, защото от тях ви боли. Но прекъсване тук няма. Поне не за сега. Такива ще са промените за тези от вас, които вече са в отношения или са в прекъснати отношения. При други от вас, сякаш ви предстои една нова любов, която да срещнете. Нова любов, която ще ви отведе на нови пътища. Може би дори ще ви отведе не само на нови пътища, но ще ви накара да прескочите някакви граници. Това могат да бъдат дори границите на държавата, в която живеете. Може би заради тази любов вие ще напуснете пределите на родината си и ще отидете да живеете някъде далеч за някой от вас. Също така е възможно. Любов, ще се появи тук човек, в който вие ще се влюбите неимоверно, човек, който буквално ще ви заплени с всичко това, което каза и с всичко това, което може. Той ще бъде абсолютно пълна противоположност на вас, докато той ще е активен във всяко едно нещо. Вие ще сте по-пасивни, вие ще сте хора, които ще са абсолютно противоположни като характери и като всичко. Окей, наистина ще трябва тук да се направят някакви компромиси. Сега кой от двама ви ще ги направи? Смятам, че двамата ще направите по-малко. Защото най-вероятно, когато този партньор се появи и когато се влюбите в този мъж, така магичен, вие вероятно или той ще бъдете в друго партньорство. В което обаче няма да се чувствате щастливи. Партньорство, в което няма да се чувствате добре. И за това именно вие ще се подадете на тези на тази емоция, която ще ви предостави този мъж. Вие ще бързате за среща, ще тичате просто, няма да имате търпение да го срещнете, да го видите. Възможни срещи извън дома предстоят за вас също така. Но и също така възможност да срещайки този човек да изпитате една неимоверно дълбока обич. Да, изборът ще го има, определено, без избори няма как. Но смятам, че една голяма, нова, дълбока любов предстои да излезе така на вашия път. За тези от вас, които сте които сте самички или си нямате партньор, или го очаквате.
Нова любов стои на пътя ви, някой човек, който ще полага грижи за вас, някой, който ще бъде отговорен, някой, който ще бъде мил, грижовен. Човек, който просто няма как да пропуснете, той ще свети, той ще блести, когато го видите, ще познаете, че той. Такива промени предстоят за избралите трети вариант. Изключително позитивни карти и в един и в другия случай. Ще имате тук шанс да излекувате лутащото си, болното си сърце. Ще успеете така да съберете себе си, да го помилвате, да му кажете: хайде, дръжте и този път ще преминем през това. Колко много пъти сме минавали през това и сега ще успеем, и сега ще се справим, и сега ще преминем. И ще преминете наистина и вие, и сърцето ви от този труден период, който виждам тук може би някой ви може да ви е измамил, да ви изневерил, да е предпочел друга жена пред вас, но повярвайте ми, изобилие, изключително голяма промяна. Пеперуда тук като символ на трансформацията. Ще трансформирате себе си и сърцето си, една голяма любов стои на пътя ви и ви очаква. Тук този маг наистина ще се погрижи за да бъде излекувано вашето сърце. Но имайте предвид, че това ще са отношения, в които вие сте двама титани, двама души, които са абсолютно равнопоставени. Няма вие така много... няма бързо да позволите на този мъж да достигне до вас и това буквално ще го подлуди. Скритото винаги е най-сладко и най-желано. Такова едно четене се получи днес. Благодаря на трети вариант, че бяхте с мен и че гледахте. Надявам се, че е било полезно, интересно и за вас. И на всички вас пожелавам ви един прекрасен, хубав слънчев ден, изпълнен с много усмивки. Не забравяйте да носите магията в себе си и винаги жива. Чао и до скоро!